Построяването на фотоволтаичен парк върху язовир Огоста в Монтана ще застраши националната ни сигурност. Това каза лидерът на БСП Корнелия Нинова. Тя припомни, че министърът на икономиката Никола Стоянов многократно заявява в публичното пространство за огромна германска инвестиция от 1 милиард евро за поставянето на фотоволтаици на втория по обем язовир в страната. Нинова подчерта още, че всяка инвестиция е добра, стига да се спазват законите и да не се застрашава националната сигурност. Язовир Огоста фигурира ето в този документ, за който министър вероятно изобщо не е чувал, който определя стратегически обекти и дейности, които са от значение за националната сигурност. Язовир Огоста е на 6-то място в този документ и е вторият по обем в страната. Въпреки, че собственик е Министерство на земеделието, водоемът продължава да е рисков заради спешната нужда от ремонт на язовирната стена. Самия министър Стоянов вече става заплаха за националната сигурност, ако не го спрем на време. В отговор на Нинова, министър Стоянов коментира така. Да успокоя госпожа Нинова, инвеститорите не са лоши хора, не са опасни. Не бива да е страх от чуждестранни инвестиции. А интересът за изграждане на соларен мегапарк вече не е само от Германия. Интерес има и от френска компания. Нещата ще си минат по нормалния път, през конкурс, където всеки ще може да участва. Така че всички норми, преди всичко и много важно тук от една страна е сигурността на хората, може би с които тя спекулира. Със сигурност условие задължително в този проект ще бъде да се инвестира в ремонт на язовирната стена, на водния откос, двата основни елемента, с които в момента язовира има проблеми. Именно заради това язовира се държи доста празен. Лошото състояние на язовир Огоста е повече от 20 години. Според Стоянов, този проект ще реши всички проблеми на водоема в Монтана и по този начин ще се гарантира безопасността на хората.